Добре дошли в Пътят към успеха. Днес ще ви разкажа за едни от най-старите и най-мощни финансови правила в историята, уроци от легендарната книга «Най-богатият човек в Вавилон». Тези принципи са на повече от 1000 години, но са по-актуални от всякога, защото хората днес правят същите грешки с парите, както и тогава. Харчат всичко, което изкарват, живеят от заплата до заплата и никога не изграждат истинско богатство. В това видео ще научите как да поемете контрол над парите си, как да ги накарате да работят за вас и как да изградите стабилно финансово бъдеще, без значение колко изкарвате в момента. Най-голямата тайна на богатите хора не е колко пари изкарват, а какво правят с тях. Повечето хора получават заплата, плащат сметки, купуват нов телефон, нова кола, излизат по заведения и в края на месеца не им остава нищо. След това чакат следващата заплата и цикълът се повтаря отново и отново. Вавилонските мъдреци са знаели нещо много просто, но изключително мощно: ако не задържаш част от парите си, никога няма да станеш богат. Първото правило гласи: плащай първо на себе си. Това означава, че когато получиш пари, преди да платиш на когото и да е, първо заделяш поне 10% за себе си. Не за харчене, а за бъдещето си. Това са твоите пари за инвестиции, за сигурност и за свобода. Дори ако в началото ти изглежда трудно, този навик постепенно променя целия ти живот. Започваш да изграждаш капитал, а капиталът е това, което те изкарва от финансовата зависимост. Хората, които никога не спестяват, винаги ще работят за пари. Хората, които заделят и инвестират, карат парите да работят за тях. След като вече знаеш първото правило, плащай първо на себе си, идва второто, то гласи: не харчи повече, отколкото печелиш. Простичко, нали? Но именно тук повечето хора се затрудняват. Получаваме заплата, харчим почти всичко за ежедневни нужди, развлечения, нови вещи и накрая не ни остава нищо за бъдещето. Така цикълът продължава от заплата до заплата, без шанс да изградим богатство. Вавилонските мъдреци учат, че човек трябва да раздели дохода си на части и да контролира всяка една. Част от парите е за живот, част за спестявания, част за инвестиции и част за непредвидени разходи. Ключът е да знаеш къде отива всеки лев, вместо да го оставиш да се изпарява безсмислено. Ако получиш 1000 лева, заделяш първо 100 за себе си, както гласи първото правило. След това планираш разходите: храна, сметки, транспорт. Останалата част можеш да инвестираш или да заделиш за бъдещи възможности. Ако не спазваш този ред, парите просто ще изтекат като вода през ръцете ти. Второто правило ни учи още на дисциплина и планиране. Бедните харчат всичко, богатите планират и контролират. Контролът над разходите не е решение, а инструмент. Колкото по-рано го овладееш, толкова по-бързо започваш да натрупваш богатство. Това правило е толкова важно, че почти всяка книга за финанси започва с него. Дори малки промени в начина на харчене могат да доведат до огромни резултати в бъдеще. Например, ако спреш да харчиш 20-30% от доходите за ненужни неща и ги насочиш към инвестиции, ефектът е експоненциален. Парите започват да работят за теб, а не ти за тях. Следвай тези стъпки, води дневник на разходите си. Разделяй дохода на части: нужди, инвестиции, спестявания, удоволствия. Никога не харчи всичко, винаги оставяй част за бъдещето. След като вече знаеш първите две правила, плащай първо на себе си и контролирай разходите си, идва третото правило, което е същинската магия на богатството: нека парите работят за теб, вместо ти да работиш за тях. Много хора мислят, че богатството идва само от по-висока заплата или повече работа. Истината, която Вавилон учи, е различна. Ако парите не работят, никога няма да станеш финансово свободен. Да оставиш парите да работят означава да ги инвестираш мъдро. Това може да е в бизнес, недвижими имоти, малки спестовни схеми или каквато инвестиция пасва на твоите възможности и знания. Идеята е проста: всеки лев, който не стои мъртво в джоба ти, трябва да произвежда повече пари. Ако заделяш по 100 лева от заплатата си месечно и ги вложиш в активи, които носят 5% годишна възвръщаемост, след няколко години тези пари започват да работят сами за теб. Сложната лихва е мощна. Това е закон, който работи от хилядолетия. Вавилонският подход включва още: не се страхувай да инвестираш, научи и да се информираш преди всяка стъпка, разделяй риска, за да не загубиш всичко с едно решение, следи напредъка на парите си,
както следиш своето собствено време и усилия, това правило е ключът, който отделя бедните от богатите. Бедните хора работят само за заплата, богатите хора карат парите да работят за тях. Колкото по-рано започнеш, толкова по-бързо натрупваш капитал, който расте експоненциално. След първите 3 правила, плащай първо на себе си, контролирай разходите си и накарай парите да работят за теб, идва четвъртото правило, което е също толкова важно: защитавай това, което вече си натрупал. Много хора се фокусират само върху изкарването на пари и забравят едно основно нещо: парите, които имаш, са твоят капитал. Ако не ги защитаваш, рискът да ги загубиш е огромен. Това означава да бъдеш разумен при инвестициите, да избягваш рисковани схеми и да се информираш преди да вземеш решение. Вавилонските мъдреци учат: парите са като семе, ако го засадиш, но не го пазиш от суша или плевели, то няма да порасне. Същото е с богатството. Ако трупаш пари, но ги хвърляш без стратегия, не се интересуваш от защита, тогава усилията ти се губят, ако имаш малък капитал. Не го влагай в съмнителни инвестиции, които обещават бърза печалба. По-добре е да започнеш малко и стабилно, да диверсифицираш активите си и да научиш правилата на пазара. Това може да включва обезпечения, застраховки, спестовни схеми или разумни дългосрочни инвестиции. Важното е да не рискуваш това, което не можеш да загубиш. Тези, които пренебрегват този принцип, често губят всичко, което са натрупали с години. За разлика от тях, богатите хора използват стратегии за защита на капитала си, така че дори при неуспешни инвестиции, загубите да са минимални. Четвъртото правило учи още на дисциплина и планиране. Води запис на инвестициите си, оценявай риска на всяка сделка, използвай инструменти за защита като спестовни сметки, застраховки и диверсификация. С други думи, натрупването на пари е едно, а тяхното запазване съвсем друго. Комбинирайки това правило с първите 3, вече започваш да имаш истинска финансова стабилност и основа за растеж. След като вече знаеш как да заделяш пари, да контролираш разходите, да накараш парите да работят за теб и да защитаваш капитала си, идва петото правило, може би най-силното за дългосрочен успех: инвестирай в себе си и знанията си. Вавилонските мъдреци вярвали, че най-ценният актив не е златото или земята, а умът и уменията на човека. Колкото повече учиш, толкова по-големи възможности се отварят пред теб. Парите, вложени в себе си, било то чрез образование, книги, курсове или тренировки, винаги се връщат с многократно по-голяма печалба. Ако вложиш 100 лева в курс по финансово планиране или в книга, която те учи как да управляваш парите си, това може да ти спести хиляди в бъдеще или да ти донесе нови доходи. Знанието ти дава възможност да разпознаеш възможности и да избегнеш капани. Това правило учи още: чети книги и материали за финанси и бизнес, учи се от опита на успелите хора, развивай умения, които увеличават стойността ти на пазара. Инвестирайки в себе си, ти изграждаш своята финансова стойност, която не зависи от никой друг. Дори ако парите ти се изгубят или икономиката се промени, знанията и уменията ти остават. Те са сигурна основа за нови възможности и доходи. Вавилон учи още, че човек, който спира да се учи, спира да расте. Финансовата свобода не идва само от това колко печелиш, а и от това колко можеш да направиш с парите си и колко добре можеш да се адаптираш към промените. Комбинирайки това правило с първите 4, вече имаш стабилна система за натрупване и защита на богатството, както и инструментите за дългосрочен растеж. След първите 5 правила идва шестото, което често се пренебрегва, но е ключово за истински устойчиво богатство: споделяй богатството си и се учи от мъдри хора. Много хора смятат, че богатството е само за тях и се опитват да го задържат за себе си. Вавилонските мъдреци обаче учат друго: когато споделяш знанията и ресурсите си, богатството расте многократно. Това не означава да раздаваш пари безсмислено, а да инвестираш в други, да подкрепяш идеи, да си отворен за сътрудничество и съвети. Една от тайните на богатите е, че се обграждат с мъдри хора и се учат от тях. Менторството и съветите на опитни хора ускоряват пътя към успеха, защото ти избягваш грешките, които другите вече са направили. Ако познаваш човек, който е успял в бизнеса, вместо да пробваш всичко сам, можеш да се учиш от неговия опит. Да получиш съвет как да инвестираш или как да управляваш парите си. Същото важи и за книги, курсове и семинари. Всичко, което носи мъдрост и проверени стратегии,
е инвестиция в твоето бъдеще. Споделянето на богатството има и друг ефект, то създава възможности и доверие. Когато помагаш на другите да успеят, често се отварят врати, които иначе биха били затворени. Така богатството расте не само финансово, но и социално и интелектуално. Вавилон учи още: богатството, което се държи само за себе си, изчезва. Богатството, което се използва за добри дела и обучение, се умножава. Това правило показва, че богатството не е просто личен успех, то е система, която се разширява чрез мъдрост, споделяне и сътрудничество. Комбинирано с предишните 5 правила, вече имаш почти цялата формула за устойчив финансов растеж и личностно развитие. След като вече научихме първите 6 правила, плащай първо на себе си, контролирай разходите, накарай парите да работят за теб, защитавай капитала, инвестирай в себе си и се учи от мъдри хора, идва последното, но не по-малко важно правило: бъди постоянен и търпелив. Богатството не се изгражда за една нощ. Нито едно от правилата няма да донесе резултат, ако не ги прилагаш редовно и последователно. Вавилонските мъдреци казват, че търпението е също толкова важно, колкото уменията и знанията. Парите растат бавно, капиталът се натрупва постепенно, но всеки месец, всяка година, правилно прилаганите принципи водят до резултати, които след време изглеждат магически. Ако заделяш 10% от доходите си, инвестираш ги разумно и се учиш от опитни хора, след години ще имаш капитал, който работи за теб. Първоначално ефектът може да изглежда малък, но с течение на времето сложната лихва и правилните решения умножават усилията ти. Постоянството означава да спазваш правилата дори когато резултатите не се виждат веднага, да учиш и прилагаш нови знания последователно, да не се отказваш при грешки или временни загуби. Търпението означава да разбираш, че истинската финансова свобода идва с времето. Да не се поддаваш на моментни желания и бързи печалби, да се радваш на малките успехи, които водят до големите промени. Като следваш тези 7 правила, ти изграждаш стабилна система за богатство, която работи както за текущите ти доходи, така и за бъдещето ти. Това е науката на богатството във Вавилон, която е валидна и днес, хиляди години по-късно. Благодарим, че гледахте това видео. Ако съдържанието ви е харесало и смятате, че ще е полезно и на други, абонирайте се за канала и харесайте, за да не изпускате следващите уроци по финансово и личностно развитие.